Здравей, Юле, как си? Какво се случи с теб? Супер, всеки път ми е толкова приятно да идвам в този кабинет. Една моя приятелка препоръча, даже не знам, надявам се, че е дошла, толкова съм доволна, непрекъснато ми задава въпроси, къде си правиш, какво си правиш. И така, че как мога да не препоръчам. 10 години заедно не е малко време. Да, минаха доста време, всичко наред с нещата. О, супер, аз съм супер доволна всичките неща. Просто не смея при никой друг да отида, защото просто клиниката е уникална, обслужването е перфектно. Аз съм всеки път се чувствам като вкъщи, толкова вече ли знам всички от толкова време, едни и същи хора и е много приятно. Много благодаря, много. Пациент съм на клиника Да Винчи вече повече от 10 години. Казвам се Юлия Глушкова и съм изключително доволна и от обслужването, и от материалите, които се използват, и от отношението най-вече на цялата клиника. Благодаря на господин Калинчев за всеки път индивидуалното отношение, индивидуалните планове на лечение, които изцяло са съобразени както с моите възможности, така и с моите желания. С две ръце препоръчвам клиниката на всички мои познати приятели и също и те самите са много доволни. Пристигнах тук, както казах, вече повече от 10 години, преди повече от 10 години, изключително притеснена, защото преди всъщност да посетя тази клиника, може би обиколих 3 големи клиники в България и случая беше достатъчно тежък, за да мога така бързо да взема решение. Но тук, благодарение на господин Калинчев и неговия професионален екип, взехме решение по най-добрия начин и в най-доброто време да се случат нещата. Естествено, това благоприятно се отрази както на моето самочувствие, така и на моето здравословно състояние. И още веднъж казвам, че за 10 години нещата не само, че се промениха в плюс, ние станахме една голямо, така се чувствам като част от това семейство. Изключително съм благодарна на целия екип и не само за професионализма, а наистина за професионализма на една клиника. Аз поне лично, мое мнение, съдя и по това, че хората, които се запознах преди 10 години, те са си същите, те остават да работят за клиниката. Това означава, че отношението към клиентите е не само просто докато се излекуват и да приключим, а също така и подхода към самите служители е изключително професионален. Виждам как пред очите ми буквално тази клиника расте с всяка изминала година, как сътрудниците стават повече, как се модернизира, колко много нови подходи, как се следят тенденциите в областта на науката и в областта на технологиите. Така че аз просто съм изключително щастлива, че попаднах в тази клиника и с любов пожелавам на целия екип и на цялата клиника, на доктор Калинчев и всички лекари, професионалисти тук все повече да израстват, да следят новите тенденции и с такава грижа да се отнасят към нас, към своите пациенти.